Нещо, което трябваше да изчистим тази година, по-различно от миналите, е, че както знаете тази година сме с 2 Тесли. Особеното за електроавтомобилите е, че те не обичат просто да стоят и да не се ползват и да не са включени в контакта, когато са за дълго съхранение. Първата година, когато взехме първата Тесла, в гаража еновати ми направиха зарядна станция и бялата Тесла си стоя през цялото време в гаража на ток и беше супер. Обаче сега имаме един гараж, една зарядна станция и какво трябваше да направим, не знаехме. От еновати отново ни решиха проблема по гениален начин, защото на паркомястото на тея изградиха инфраструктура, с която да сложим 32 амперов контакт и да си включим зарядното на Тесла и пак да имаме възможност да си зареждаме на 7,4 кВт. Ето това е правилният начин да се съхранява електроавтомобил. Правиш лимита на зареждане на 50% и оставаш да си стои в тока и тя си близва си от точец, когато е необходимо.